Здравей, България продължава. В студиото вече премиера и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов буквално часове преди началото на деня за размисъл. Така че интересни минути предстоят в предаването ни. Добро утро и добре дошли. Добър ден. Свети мен ден на тебе. Благодаря. Днес е много хубав празник. Свети мина. Честито така случва се на хубави празници и гостувам. Добре. Да започнем с това, което много се коментира в социалните мрежи от вчера. Е единствения между двата тура сблъсък между кандидатите за президент. Вие как оценявате представянето на вашия кандидат? Имаше коментари за сълзите в ефир. Гледахте ли го? С нощи кога не трябва да кажем? Гледах го и първо искам да поздравя госпожа Цачева и считам, че аз повече няма какво да й кажа. Считам, че повече никой от ГЕРБ няма какво да й кажа. Радвам се, че тя в последните 2 дни, когато се наслуша на толкова обиди, вчера показва коя е. Според мен във всяка една сфера беше категорично по-добра от господин Радев. От военния пенсионер Радев. Защото той се пенсионира. Никой не го е гонил. И за доста много заплати на куп. Той каза нещо, което държа да му го отговоря. Че това, което и вчера се е случило, бил го и той се бил борил за него. Първо, няма как да се е борил, защото той напусна отдавна. Останахме да се бориме ние, с военния министър, с началника на генералния щаб. Имате предвид вчера, което се е случило? Когато ли да си даде оставката, той каза така. Летците ги е страх да летат, защото двигателите, които ремонтираме в Полша, са с части втора употреба. Не знаят дали ще издържат двата двигателя по време на полет. Аз му отговорих така, колега. Остани. Аз ти гарантирам, че до 1 година, включително и с президента Путин, разговарях да върнем ремонтите на техните самолети и техните хеликоптери с техни части. Така както и американските хеликоптери, които летат в Афганистан, а са руски хеликоптери от производство, се ремонтират в България, но с руски части. Защо нашите самолети да не се правят така? Направихме го. Вчера още за 10 двигателя сме дали 42 милиона, така че българските летци да летат над 15 самолета мигове с оригинални двигатели, с печати за гаранция от МиГ-29. Това за 1 година. Освен това му обещах да върнем Авионанс, завода, който е на пистата на граф Игнатиев, на държавата, и ремонтите не да ходят да ги разкарваме до Полша, да се правят в България. Какво казвате това, че трябва да изчака да не се кандидатира за президент? Не, той казва, че се бил борил и благодарение на него станал. Може би благодарение на това, че си отиде, стана. Защото аз не съм го чул да каже, когато са приватизирали 2012 година Авионанс, той съпротивил ли се към приватизация? Вие искахте да го запазите и единия път успяхте да го запазите, което той подаваше оставка. Защото аз съм се борил за всеки. Тоест той е бил желан. Да, разбира се. Аз съм се борил и той като летец е добър. Но вчера той казва, че се бил борил. Не се е борил. Борихме се ние, останахме си на местата и постигнахме това, което искаха. Ще можете ли да работите с него, ако сега казвате военен пенсионер, ако стане президент, как ще работите с него? Или оставка има ли? Той ако стане президент, няма как да работи с мен. Така че много ясно съм заявил, че ние управляваме, защото имаме самочувствието и достоинство да управляваме. Аз не мога да постъпя нито като Станишев, нито като Бареков. Когато загубиш изборите, се скриеш в Брюксел и да се правиш, че нищо не е станало. Ние управляваме, защото властта ни е дала народа, управлението ни е излъчило нас, защото сме постигали най-високи резултати. Това е демокрация. Защо обвързахте президентските избори с парламентарни избори и с вашето управление? Защото това е и морал. Едно, парламентарни избори и управление... Това е морал. Вие виждате, без БСП да са участвали в президентските избори,
само подкрепяли нещо. Те са както ето този режисьор, подкрепя леко камерата, подкрепя. Той не е камерата, а я подкрепя леко. Нали, те така подкрепят. Дори парадокса на червена София, където казват, 250 хиляди е младост. Там, понеже имаше спор за една зелена градинка, в ГЕРБ действаме така, депутат, кмет, министър, който е сгрешил, веднага отстраняваме. ГЕРБ си го отстрани и предизвика предсрочни избори в младост. БСП ги няма дори на балотажа. Изгонения Кадиев от БСП е заедно с ГЕРБ на балотажа. Въпросът най-ни беше друг. Дали не сбъркахте и признавате ли за гаф, ваш личен? Вярно ли е, че и в партията даже има недоволство към вас, че заложихте изпълнителната власт като функция на резултат от президентски избори? Нека да... Имам ли 20 секунди? Преди 2 години България беше в политическа криза. След като БСП с мандата си подведе българските избиратели, че Орешарски е най-добрият експерт. Пляскаха му на крака, заедно с ДПС. Когато поехме държавата с фалита на банките и с източения държавен фискален резерв, тогава трябваше да се направи някакво правителство. Нито ние с реформаторите се харесвахме, нито с патриотите, нито с АБВ. Вие видяхте и след това в изборите какви неща се изговориха. Но за да не вкараме държавата в политическа спирала, ние поехме тази отговорност за около година време, просто за да може политическата класа и партии да се съвземат, за да се върнем към един демократичен начин на управление, което няма по-добър от това с политически партии да се управлява. Другото е режим. И най-добрият човечец да намериш и да му дадеш властта, след няколко години става диктатор. Това е доказано. Няма аз да го обяснявам на хората. Ние изкарахме повече от 2 години. Тресейки се от това, че помежду си не се харесваме. С партньорите ви? Ако щете с основния ми партньор, с реформаторския блок, още не можем да разберем кой от тях управлява, кой е опозиция. Кой прави нови проекти. Оставка, ако загубите изборите с облегчение? Не с облегчение. Искам да кажа, че за да управляваш, трябва да имаш самочувствието, че това, което правиш, е подкрепено от масата хора. Никога не може да се харесаш на всички, но повечето трябва да предпочитат този тип управление. Ние в момента сме пред избор. Патриотите се представиха добре, защото само подкрепяха, но не влизаха. Техните искания винаги бяха ултимативни и винаги ставаха. Независимо от това, че ГЕРБ губеше от някой от тях. Значи са добри политици. Да, щом са добри политици. Така. Радан Кънев по същия начин. ГЕРБ и Бойко да понесат тежестите на реформата в здравеопазването, нали, докато я прави реформата, нищо, че са реформатори, Москов да си е на Бойко, а пък ако я направят, си го заема обратно. Така. И в един момент какво става модерно в момента в България? Което ме тревожи. Слави Трифонов си прави всеки ден по 1 час предавания. 1 час на обед, 1 час вечер в национална телевизия, в прайм тайма, с изключително политически послания. Което, ако СЕМ си е на място, първо би трябвало най-малко да извика ръководството на оператори и да го пита защо така се постъпва. Но казвате го, защото Слави Трифонов е ваш критик. Той... Ако не е критик, няма да искате намеса на СЕМ, предполагам. Не. Аз ако съм искал намеса на СЕМ, ако съм искал нещо да правя, той самия дори в книгата си оказва, че не може да се отрече на Бойко Борисов, че никога по никакъв начин не е тормозил опонентите си. Той го признава. Аз давам само, защото вече сме на 1 ден, 2 от развръзката. Тогава България вече е модерно да искаш да си опозиция. Ме ми омръзна само аз да съм отговорен и като кажа какво ще се случи, те казват, ГЕРБ плашат хората. Не, аз съм като Нова телевизия. Вие давате всяка сутрин как някой кара в насрещното движение на магистралата. Вие не плашите хората. Вие просто казвате, че този рано или късно в насрещното движение или ще убие някого, или ще се убие себе си. Аз съм длъжен да предупредя. Това, което се случва, това, което всички искат да намират мана, баба ми викаше, или кусур,
А един да носи отговорността в лицето на мен и ГЕРБ, няма да стане. Но вие си го поискахте, вие си го построихте да е така. Сега казвате, това ми омръзна, това не е модерно, това ме умори. Не ме е уморило. С огромна амбиция от понеделник ще работя, ако народа ни даде доверието си за това. Това вот на доверие към вас ли е? Разбира се, към или управлението. преценка за един кандидат, за който някои казват, че не е най-добрият кандидат от самото му представяне пред публика от ваша страна. Този не може, онзи не може, тази Защо язета. 3 дни преди балотажа обявихте Защото... Цачева за грешка в интервю за Цветанка Ризова? Казахте, Съм казал, че е грешка. Грешка е моя. Цачева е грешка. Това е пак интерпретация на оператора. Какво казвате сега? Аз казах, Точно. че грешката за този резултат е моя, не на госпожа Цачева. Тя е най-подготвената и снощи го доказа. Размазвайки Радев. Тя плака. Които са убили роднините и ще плаче. Тези, които се правят на антикомунисти от жълтите павета и са си живяли като царчета на жълтите павета в центъра на София, те нямат за какво да плачат. Те заживели се добре. А нашата рода са избили комунисти. Кажете за вашите грешки. Рядко... Затова ни се плаче, когато става въпрос за нашите деди. И имаме памет историческа за тях. Кажете за вашите грешки. Рядко говорите за вашите грешки. Аз винаги започвам с моите грешки. Първо считах, че трябва да спазим закона един месец преди изборите да изкараме кандидата за избори. Второ, вие за моя грешка. Считах, че освен щаба и госпожа Цачева, нито министри, нито кметове, нито аз трябва да се занимаваме с предизборна кампания, защото имаха много задачи. Ето от тук сега отиваме в Русе. И да кажа на тези, които лелееха десетилетия, че България няма диверсификация за газ. Днеска пускаме реверсивната връзка под Дунава, газовата тръба с Румъния и може да доставяме от Румъния газ вече. Можем ние да изнасяме за Румъния газ. С компресорите, които направихме, вече можем и от Гърция да внасяме газ, защото са реверсивни. Те са само в едната посока. И не на последно место да кажа, че когато дойдохме на власт, България купуваше най-скъпата газ. И имаше 3 посредника между руската тръба и българската тръба. 300 милиона им беше печалбата. Сега България има с близо средно 30 долара по-евтина цена на газ от цяла Европа. Най-ниската цена на газ е в България, защото махнах посредниците. Но, ако ви е интересно, ще ви разкажа за това. Звучи като отчет на управление, което приключва. Естествено, разбира се, че второ, всеки ден се отчитам аз. За президентските избори имаше период, в който ги неглижирахте или поне функцията на президента в сравнение с тази на министър-председателя. Трябваше ли да се подхожда така, защото към днешна дата този избор, Цачева или Радев, звучи като избор дали да е това управление или друго? Разбира се. Преди казвате, че не зависи особено много от президента. Да, и затова го отчетох като грешка. Сега излиза, че от президента зависи какво ще е правителството, дали ще го има или няма да го има в понеделник. Не, от вота за президент зависи дали ще го има от вота за президент. Защото е вод на одобрение. Като не ни одобряват хората, ние нямаме работа да управляваме. Демокрацията е казала, тогава отиваш в парламента или където си и в опозиция се бориш евентуално пак да станеш управляващ. Помните ли преди 5 години? С една дума, грешките къде са ми? Грешките са ми в предизборната кампания, не в избора на президент. Цачева вчера показа, че категорично е по-добра от Радев. Категорично, няма спор. Че партията очакваше други кандидати, включително и мене. Аз казах, по-важно ми е правителството, отколкото всичко останало. Не пуснах кметовете, от които София, Пловдив, София, Бургас или Томислав Дончев, партията очакваше като следващи номинации. И всичко това е в графа грешки. И всичко това се върна като бумеранг срещу нас. И мисля, че едва от вчера, ония ден и с нощи, разбира се, този дебат, и партията, и хората разбраха, че Цачева е действително по-добрия избор. И залога е по-голям. Ако можете да върнете времето, ще ли по друг начин да подходите? Да вземете някои от другите кандидати? Не. Или да се включите вие лично? Ако в сряда имах колебания, признавам си, защото ме попита за при Цветанка Ризова интервюто, с нощи така си легнах спокойно и виждате, че това е причина и за доброто ми настроение. Вчера, като ги гледах двамата заедно, във всяко едно отношение тя го превъзхожда. Кое отношение, например, го превъзхожда най-много?
подготвена, знаеща, не лъжеща, не се тупаща в гърдите за неща, които изобщо не е направила. Румен Радев звучеше като Радан Кънев по отношение борбата с корупцията. Той цитираше румънския опит, от който вие бягате и не харесвате. Да, бягам, не го харесвам, защото не е и за харесване. Той цитира Моника Маковей, която предяви претенции към българските територии, българските училища и роми. И той, който щял да брани родината, първо щял да отиде при нея да й върне тази част от България. Но пък обвини госпожа Цачева като кандидат на ДОСТ, на Ердоган и цитира публикация в турски вестник, след като тя цитира публикация в руско издание по негов адрес. Самия факт, че той ще е слуга на двама господари. Той няма да е само на Русия. Той ще и на щатите. Това бъдете сигурни. Ще мине времето. Аз предполагам, че народа ще... Нека да изчакаме. Глас народен, глас Божий в неделя, но той никога не се остави този човек на един господар. Той при мене стоеше като мой подчинен. През това време се е пазарал с БСП и АБВ да го издигнат за президент. Този човек е двуличен. Аз мога да имам много кусури, но за мен всичко се знае. Всичко. Нека изчакаме. Ако стане, ще го видим. Аз считам, че нашата съдебна реформа, госпожа Захариева я движи в правилна посока. Може да става бавно, но става сигурно и добре. А защо да не стане като в Румъния, където има много осъдени, където има близо милиард върнати от корупция? В България има над 2 милиарда и половина върнати от корупция. От какво? Поканете на шефа на комисията по конфискация и той ще ви го разкаже. Така че поканете го. Може ли да очертаем плановете ви при сценариите, за да дадем по-що в България? Българин да бяга за Румъния. Добре, не съм видял нито една. Спор за Румъния и съдебната ни система. Момент. Ако искате да минем... Само да кажа. Не съм видял нито една държава да приложи в Европа румънския модел. Разбрахме ли мнението по този въпрос? Защото може би една държава в Европа не е толкова корумпирана, колкото Румъния и България. Защо считате, че понеже няколко издания това го налагат, а други го разрушават? Защо не се замислим и сега да кажем всъщност какво каза Доналд Тръмп и интервютата, които вие пускате, при вас го гледах, на американски граждани. За корупцията във Вашингтон. За това, че Вашингтон е създал ислямска държава, най-голямото зло. Така. Съгласен ли сте? За това, че вчера 2 американски щата приеха смъртното наказание. Когато Ердоган спомена, че ще въвежда смъртно наказание, всички тук, точно този кръжец, каза: оле майко! А вчера 2 щата в щатите приеха наново смъртното наказание, след като преди 2 години са се отказали от него. Искам да кажа, че много е важно какъв е прочита. Много е важно, затова с завист към господин Трифонов казах, че ако всяка партия има по 2 часа на ден в национална телевизия да си изказва тезите и политическите платформи, знаеш колко е хубаво. Знаеш колко би било хубаво. Има така партия с телевизия, както и да е. Едно е да е СКАТ, едно е да е Алфа. Едно е да е националната телевизия. Много е важно, господин Борисов. Не, само да кажете, вие като телевизионер, едно и също ли е да си водеш в нова телевизия или в СКАТ? Не искам да коментирам СКАТ и Алфа. Не искам. Те имат свои телевизии. Мога ли да ви върна към това, Друг няма. ГЕРБ няма телевизия. Към това, което предстои. ГЕРБ няма. Помните ли какво казахте преди 5 години? Ще цитирам: който и да бях издигнал, когато беше избран Плевнелиев. Който и да бях издигнал, щяха да го изберат. Защо сега не може да кажете това изречение? Какво се промени? Защото това са вече 6-7 години управление. Това са доказани практики. Трупаш негативи, докато управляваш. Трупаш негативи за всички тези тежки реформи, които правиме. И те за това бягат от тях. Искам да погледнем напред. Когато затваряме тунели или затваряме мостове, за да ги ремонтираме и се образува опашка, хората псуват нас. Те не се сещат, че 35 години или 40 не са ремонтирани. Те не се сещат, че в този тунел се избиха хора. Те не се сещат, че ако не го направим при първия земетръс, защото се оказа, че по времето на комунизма са слагали чували от цимент и са замазвали за маската. И едно момче му отряза крака сега при ремонта. Защото те мислят, че е плоча, а то пада
Ужасно. Дайте да отговорим на любопитството на нашите зрители, които се чудят много какво важна ще стане тема, като която вие ми зададохте като въпрос. В България. Гласовете ни от Турция изцяло се дължат на Дост и Лютви Местан. Вие знаете, той дори се обиди, че ние не приехме подкрепата му, но те с ДПС искаха да си измерят гласовете. Орешарски в Турция има 15 000, фактически ДПС. Дост, които са ни дадени. Аз не се крия от това, което е дадено. Те не са наши гласове. Те са взети от Лютви Местан, който ги е призовал да гласуват за нас. Това е истината. И сега той пак каза, щеме, не щеме, те така ще гласуват. Какво да отида в Истанбул сега или в Бурса и да кажем, не щеме да гласувате за нас. Вярно ли е, че Движението за права и свободи ще разпредели сега гласовете си, които лесно могат да бъдат контролирани между вас и между БСП? Това е много важно. Така че да си остави отворени вратички и към вас, и към евентуално БСП. Да си добрувате, така да се каже. Вратата към ГЕРБ, за съжаление го казвам, защото в политиката не е правилно да се затваря врата. Но за съжаление, ние отдавна я затворихме преди месец, 2 или 3, че излъжа във времето. ДПС знаят, че с ГЕРБ няма да управляват. Нито в краткосрочен, нито в дългосрочен план. И те търсят своя излъз към властта. Където искат да го намерят. Най-вероятно са го намерили през БСП, защото от протоколите разбираме къде са им помогнали. Ама ДПС искат самия да Карадайъ от власт? момента. Искат, разбира се. Да искат и то много. Защото без да паднем ние от власт, те нямат шанс да влезат във властта. Много е. Само 3 секунди. Ако забелязвате последната година политиката ни към смесените райони, която вие малко прескачате. В маса градове и села, особено в Делиорман, особено в Котелско, Ябланово, Никола Козлево, Дулово, Алфатар, Силистренско, ние имаме огромна членска маса с кметове от ГЕРБ, с общински съветници от ГЕРБ. Истинска битка и ви моля, като журналисти, направете, идете и вижте, примерно, в едно Никола Козлево, надали го знаете и къде е. Знам го, до Шумен. Да. Там се води война между ГЕРБ и ДПС. Там се ненавиждаме с тая партия. И затова ние, когато коментират ръководителите на ДПС, казват истинския враг на ДПС е ГЕРБ. Той къса живото месо. Добре, той къса нашите избиратели. Господин Борисов, искам, времето тече, живота не свършва в неделя и не зависи от това дали ще загубите или ще спечелите изборите. Разбира се, но без петел ще съмне. Да. И така или иначе. И затова само казах, ние не плашиме никого. Предупредил съм. И предишния път, когато си тръгвах, предупредих. Дойде моделя Орешарски, съсипаха всичко, айде после наново. 6 милиарда и 200 милиона сме платили 2016 година ВРСИ на правителства преди нас. Искам да разбера, ако си подадете оставката, какво следва участие в следващи избори, опит за съставяне на мандат. Има и друга обикаля София, че ще поискате вод на доверие и вашите депутати няма да ви освободят от парламента. Искам да разбера какво следва за мен като избирател, като български гражданин, в краткосрочен план. Заради хубавия празник Имен ден се шегуват. Не се шегувам. Питам какво следва, ако загубите. Не ме освобождават. Как си го представяте? Отива в парламента, подавам оставка и не ме освобождават. Моите депутати. Ами, те се шегуват. От тях има такава версия, която стига до подочуване. Думата е правилна, шегуват. Могат да се шегуват. Кажете, в края на краищата живота е днеска. Ние трябва да се порадваме днеска, утре може да сме живи. Така че да се шегуваме, да сме весели. Това е нужно. Какво следва? Следва това, което съм казал. И аз с нетърпение очаквам господари на ефира да ми дадат скунса за това, че съм казал, че в неделя ще подам оставка. Ако загубиме, ще деца вика тая неделя. За една седмица би могло да проявят снисхождение, но ако не може, ще го приема с радост. Не знам дали са ви хванали в ГАФ, но ние ви хванахме в ГАФ. Разследване на Марин Николов, в което се оказа, че ваш депутат срещу дърва за огрев е призовавал да се гласува за вашия кандидат. Вие знаете ли за това, което правят народните представители? Това е измислено от централата ли или се е шегувал? Не. Вие знаете, за една спирка махнахме депутати и организации, така че
Ще знам за случая, казал съм да ми го проверят, така че най-вероятно и 100 депутати се разделиме. В ГЕРБ никак не е лесно със всеки, който не е трудно със всеки, който сгреши да се разделиме. Но, знаете ли, парадоксално ми е това. Аз ще се разделя с него. Но за тези, които причиниха преди малко ви казах по колко пари през посредниците на газ са изтичали от България, което е в милиарди. И за тях все едно нищо не казахме. 3 кубика дърва, които сигурно са колко? 3 по 40-50 лева един кубик, 150-200 лева. И той ще отиде, ако това го е направил. И някакси изобщо не се коментира. За това, че като махайки посредниците за газ, за това, че така се заложих срещу руснаците да пуснем да проучат и да си добиваме и наш петрол в Черно море. Това все едно го няма. Ето, вие го казвате. Не казвам го аз. И моите опоненти ще кажат, той се хвали, или той, виждате ли как, еди, какво си. Вие ми задавате друг въпрос. Аз днеска ще събера парите и ако са нанесли щета на горското, ще ги взема от заплатите на всички в ГЕРБ. И ще ги платиме. И ако този е направил това до вечера, да се черва аз заради глупостта му, няма да го допусна. Кой ще потърси отговорност след това, обаче на тези, които ще дойдат? Кой, като им зададете въпроси? Защото сега това, което ще си причиниме. Отговорност съдебната система обикновено. Ние само въпроси можем да задаваме, иначе правораздаването би трябвало да търси отговорност, ако става въпрос и има нужда от съдебна такава. Има съдебна отговорност, има и морална отговорност. Повярвайте, и моралната е много по-важна и по... Няколко думи директно към зрителите, ваши симпатизанти, фенове на ГЕРБ. Имаше възможност Стефан Данаилов да се обърне. Ние се опитваме да осигурим равнопоставеност точно в днешния ден. Да, защото те не искат да идват, защото няма какво да кажат и вие ходите по домовете им да ги снимате. Нали, това е... Стефан Данилов седи като башията в къщи и дава съвети за това как доведе Орешарски, как го представи, са ни представя Радев. След 2 години ще кажа, извинявайте, голяма грешка направи, как можах. Да сте живи и здрави да му правите интервю. Това ли очаквате да... Сигурен съм. Те се посипват главата и казват, как можахме? Въй. Ами са вече други сме. 120 годишна или 30 годишна партия. Тя се бори с статуквото. Това е дори парадоксално. Имате 1 минута, нищо няма да ви питаме, няма да прекъсваме. Ако искате, кажете нещо към хората, които ни гледат в момента. Часове преди деня за размисъл, резултатите от тези избори са от значение какво следва и с кабинета след това. Аз всяка моя грешка си я признавам, поправям и се опитвам да правя най-доброто. За хората и за България. Води изключително тежък живот личен. От 7:30 почвам до 9 вечер. Изключително напрегнат. Особено когато трябва да разговаряш с Ердоган, с Путин, с такива хора. И нещо много важно, защото той каза, ще да води прагматични отношения Радев с Русия. Върнахме ли туристите на България? Рекорден ръст на туризъм. Оправихме ли си отношенията, за да ни опростат лихвите по глупостта, която беха направили БСП с АЕЦ Белене? Направихме го. Върнахме ли си ремонта на двигателите и на техниката военната, която имахме? Върнахме си. Постигнахме ли най-ниската цена за газ в България от най-висока в Европа? Кои по-прагматични отношения ще водят с него? Да ги питам. В кое повече прагматика ще сложат? Ако сме ние и с Тръмп ще се разбереме със сигурност. Бойко Борисов пред зрителите на Здравей България, часове преди деня за размисъл, в едно предаване, в което чухме и в дома му Стефан Данилов, така че надявам се нашата публика да е успяла да проследи двете важни интервюта. И аз като Стефан Данилов ще давам акъл на следващите как трябва да направят. Благодаря. Бойко България е модерна си опозиция, никой не иска да носи отговорност. Отговорността е ужасно нещо. Как продължаваме?